си кажа, бе! Опите! От шампанското на победата! Тениската ми капана! Докторе! Българи, млади! Гърбат, какво бе? Стига бе, не е друго пара. Няма стига, бе! Това за болката, как се казва? Чакай, Иване, какво правиш ти, бе, Абе, ти една чаша и се Дай да късмет, бе! Дай друга чаша, дай друга чаша. Дай друга чаша, бе, Иване! Ей, Иване, дай друга чаша, бе! Стига да пише, бе, къде ми е остата? Ей, та, дай ми. Ей! Ще ги смачкаме там, бе, ще ги смачкаме. Не, бе, така, за удоволствие, просто удоволствие много голямо. Оле, майко! Голям! Ето, Марко, Великан Титан! И знаеш, че... Какво да знам, аз си смених билет вече. Бате, там сме, аз ти кажа. Динев! Меката на фон! Динев! Кажи, бе! А, мълчка! Утре ще тръгваме с вас, бе! Утре ще тръгваме с вас, бе! Ей, с вас си тръгваме, бе, човек! Ми сме си тръгваме. Къде ще ходим по Германия, знаш? Ние сме на европейско, бе! Ние сме на европейско. Добре, Саши, не може ли тази вечер да си тръгнем за България, бе? Саши! Динев! Планета Куп да е целия резервиран. Планета Куп, ай Куп всички да не да се Обадиме, ще го резервираме за утре вечер. Чакайте сега, добре. Ей, Валя! Ще се порежеш. На Каралиеде. Колко час ще щупа? Колко час ще щупа? Айде, ето го човека! Най-големият треньор, е! Айде, айде! Жив и здрав! Живе и здраве!